Добро утро, уважаеми зрители! Днеска е събота и малко ще раздвижиме положението, но този път не е из нашите планини. Часа е, рано е, някъде към 8:30. Спинкате ли още? Защото аз ще върта. Намирам се в област Перник, в частност община Радомир, и днеска ще ви заведа на едно много хубаво место с много голяма история. Но къде е това место, ще разберете, ако изгледате видеото до края, защото има доста да си повъртиме. Маршрута е приятен, в началото има доста изкачване, но ще се справиме. Целият трип е някъде около 60 км. И така, важното е, че сме в движение. Днес ще нарушиме малко традицията и вместо в неделя ще караме в събота. Но по принцип съм планирал, ето вижте, минаваме прелеза. По принцип съм планирал 2 дни каране, но да видим. Потеглям от Радомир по посока на моята днешна дестинация. О, е красиво! Малко духа вятър и тук е по-студено от Петрич, но се надявам, че това бързо ще премине, тъй като ми предстои да се попута доста с въртене, така че ще се справим. Първото село, в което влизам, е Копаница. Но да не говоря повече, ние продължаваме да въртим. Айде! След около 7 км вече съм на разклона за Перник надясно и наляво за Ковачевци. Днес моят път ще бъде наляво за Ковачевци, тъй като там е изненадата в днешния тур. Тук е доста стръмно за катерене, но пък пътя е хубав. В смисъл, кара се по асфалт предимно за момента. Пробвах 1-2 горски пътчета, но за съжаление без успех, защото се качва на едно хълмче, после няма път и те спуска пак на същия, от който си се качил. Затова за момента ще върткам тук по асфалта, като някъде от средата на маршрута започва и черния път, по който ще караме. Перник е много близко, само на 16 км. Тук в момента е около 15 градуса, обаче духа един много смотан студен вятър и още не е за събличане по къс ръкав. Така че към някои от следващите села най-вероятно ще направя и това. Айде до по-после. Отразява си това да не караш една седмица. Миналата седмица пропуснах каране и сега ми е по-тегаво. Аз започнах едни серпентини тук, сигурно с 10-13% наклон. Слънцето почва да напича, вятъра е студен. Въобще комбинацията е убиец. Нито да се съвлечеш, нито да се облечеш. Ей как е надвиснал този бор, горе високото. Поляна. Ето.
11 км от Радомир съм. Остават и още горе-долу, 2 пъти по толкова. Но много скоро очаквам да ви се открие гледката, за която ви говоря. Така че останете с мен. Много е красиво, мамково. С извинение за детската аудитория, обаче пътя е много живописен. Просто тия горички тук с тия дефиленца, красота след красота. За съжаление обаче пътищата са почти бездънни, защото сега ако се кача тук и ще сляза там. Няма път, просто има скали, а не ми се бута, защото в крайна сметка съм дойдел да карам. Това е изцяло нов маршрут за мене. Тук никога не съм бил, нито с коли, нито с мотори, нито с нищо. И за пръв път го правя пеша. В смисъл с колело. Специално заради вас съм дошъл. По план трябваше да сме двама, но така се случиха нещата. Знаете, големи хора сме, излизат ни ангажименти, къде предвидени, къде непредвидени и няма как, трябва да ги гониме. Не сме на по 15-16 години свободни хора. Целият ден да е свободен само за нас, да си правим каквото си искаме. Имаме семейства, имаме деца. Най-вече децата поглъщат времето, когато не си на работа. И така. Но важното е да се кара. И сега специално заради вас този маршрут съм го планирал. Между другото, Христос воскресе на всички вярващи. Живи и здрави, по-смирени. Да имате доброта в сърцата, за да може да радвате и да я споделяте с хората около вас. Вярвам, че това ако се случи, светът ще бъде едно по-добро място за живеене, отколкото е в момента. Защото в момента материалното така ни е обзело, че всеки гледа паничката на другия, кой какво има, кой какво прави, кой къде ходи, кой с кого ходи и така нататък. Само завист, само злоба. Марва. А това не е хубаво. Между другото, в момента влизаме в село Косача, откъдето продължава нашия трип. За хората, които са в тази местност тук, живеят в този регион, сигурно вече се досещате къде ходя. Т.е. къде ще отиваме, вижте какво готино. Гледайте площадката. Тук ли беха трите чешми? Не са тук, но тук ще направим малко пит-стоп. Ето, това се казва непредвидена почивка. Непредвидена почивка. Я да видим къде се озовахме. Озовахме се в село Косача. Озовахме се в село Косача пред един много хубав манастир. Тоест не манастир, а параклис, може би, или църква. Не знам. С доста старинни надписи и стенописи. Не знам дали е отворено. Сега ще провериме. Но тук дава, че е построен 1865 година. Сега ще проверя да видя дали е отворено, ако мога да ви разведа. Но най-вероятно ще е затворено. Да, затворено е, няма да мога да ви го покажа. Но сега ще питаме. Добър ден! Как се казва църквата? Архангел Михаил. Архангел Михаил? Да. Предполагам, тия са оригинални стенописи, запазени. Иконите отвънка. Мислим, че ги реставрираха преди години. Много хубаво, много красиво, браво. Много е хубаво тук. Да. И тук сте.
Много красиво. Човека ни отвори да направим едно кръгче. Църквата Свети Архангел Михаил. Той е голям светец, православен. Войн, както се казва. Тук има и гробове на свещеници. Свещеник Захари Тонев. Големи хора. Много красиво, браво. Ето и камбанарията. Еми, видяхте, драги зрители, човек без да иска на какви места се натъква. Много красиво, много хубав Параклис. Човека беше много отзивчив, отвори ми вратата да погледна. А за съжаление не работи. Каза, че свещеник идва само на празниците, което е тъжно, ама пак, какво да правим? Излизам от косача и продължавам напред. Започвате ли да усещате къде отивам? Ей, там да покажа. Не знам дали се вижда на клипчето. Най-вероятно няма да го видите хубаво, но от тук изглежда жестоко. Аз трябва да заобиколя всичко и да ида там. Сега вече мога да ви издам малко къде ще ходя. Така, сега вече мога да ви издам малко къде ще ходя. Предполагам, видяхте, че пред мен се намира един голям язовир. И той е доста по-голям, отколкото предполагате. А язовира се казва язовир Пчелина. Но за него ще ви разкажа, когато стигнем на финалната дестинация, ще ви разкажа малко повече. За момента единственото нещо, което мога да ви кажа за този язовир е, че ако човек реши да направи обиколка пълна на язовира, според Google и GPS координатите, цялата обиколка на язовира е 34 км. Тоест хващате по ръба, където има път има, където няма. Обикаляте 34 км. Сега ще ви покажа. Ето, вижте за какво става въпрос. Красота голяма. Трябва да направя тук едно фото, няма как. Затова ще спра. Тук имам едно бързо спускане надолу към язовира. За съжаление нямам повече предавки. О, този завой е по-голям, отколкото предполагах. Сам съм. Тук има някаква отбивка за ваканционно селище, а отпред виждам още един храм, на който най-вероятно ще се озова и ще спра да ви го покажа и него. Така че останете с мене. Забавно е. До тук 14 км за 48 минути. Мисля, че се движа доста добре, без да си давам особен зор. Така че ще видим. Айде, вижте какво си намерих. Днеска ще лета. Най-вероятно. Взимам изтребителя и изчезвам. Вижте за какво става въпрос. Гати красотата. О, хубаво. Няма как да не го снимам. Честно казано, не мислих, че ще срещна изтребител тук. Вижте. Гледайте. Много яко. Гати късмет. То знаете как си кефа на такива неща. Приятели, в момента се намираме на язовирната стена на язовир Пчелин или Пчелина. За този язовир ще ви разкажа малко по-късно. За момента единственото, което мога да ви кажа, е, че този язовир е направен изкуствено през 70-те години като утайник на река Струма.
Но за това ще си поговорим малко по-късно. Сега ви оставам да се насладите малко на гледката. Ето има и патици. Този язовир е буквално като море. Огромен е. И е почти пълен. Гледайте, гледайте. Гати красотата. Уникална красота. Уникална. Обаче моя маршрут е някъде там в другата страна. Трябва да извърта всичко това, което е зад мене. Ей така. Трябва да мина оттам, да се кача някъде там и да ида от другата страна. За мой късмет стената е отворена, но няма да хода нататък до кулата, да не притеснявам хората, защото по принцип има табела, че влизането е забранено и няма да си правя на нахален. Достатъчно добре се вижда от тук, а след това ще го погледнем и малко по-отвисоко. Айде! Влизам в село Лобош, приятели. Името на селото е не случайно избрано. Според информацията, която намерих за местото, тук, където видяхте язовира преди малко, на времето не е имало язовир. Той е строен през 70-те години и някога назад във времето тук се е състояла много голяма битка между сърби и българи, в която битка българите сме понесли много жестоко поражение. Има много изклани и убити наши хора. Има много изклани и убити наши хора. И дъното на язовира реално е покрито с костите на хиляди войни и техните черепи. А Лобош идва от лоб, който е предната част на черепа. Оттам идва и селото, името на селото Лобош. А сега се отправям към финалните километри на днешното пътуване, т.е. до средата на пътуването, или иначе казано дестинацията, към която съм тръгнал. Имам още малко асфалт, след което започва едно черно каране. Но за това след малко. Хайде! Вече и в село Ъгълница тук нагоре има някаква махала. Аз съм все по-близко до крайната цел. За момента 26 км за 1 час и 20 минути. Не е зле. Въпреки че не съм много във форма в момента, но все пак добре. А и след изкачванията сега е по-равничко и вече се кара доста по-бързо. В момента държа около 30 км в час с ендуро гумите. Сами разбирате за какво става въпрос. Не е лесна задача. Малко си бях изпуснал отбивката. Е, тук трябваше да завия. Обаче нещо се заблеях. 2 км и половина надолу изпуснах. И сега 2 км и половина на другата страна. 5 км отгоре в днешното каране. Ама, какво правим? Де, случва се и такива работи. Просто това то баир, а ония баир. И
Отбивката отиде. До тук съм минал 33 км почти за час и 36 минути. И ми остават още около 3 км изкачване. До там, където свършва GPS-а, и оттам имам още около 2 км до самия Параклис, до който ще ви заведа. Ама няма да издавам, ще ви държа в напрежение до последно. Хората от района сигурно са сетили къде отивам, за кой Параклис говоря, но за другите това ще бъде изненада. И ще разберете чак като стигна. Хайде до след малко. Стана доста стръмно. На места е над 15 градуса наклон и почти не се върти. Дори и на първа. Леко е. Кошмарно. Но имам още около 4 км. Значи, не бива, че е дълго, не бива, че е стръмно, ами и вятъра духа срещу мен. И сега естествено ще спре, защото вече съм отгоре. Обаче мога да видите каква красота е. Тук има една екопътека, която се казва 7 планини, защото тук се пресичат 7 планини. Не мога да ви ги изборя в момента, защото не ги знам. Но Меча планина, Витоша, части от Витоша, Люлин и така нататък. Много е красиво. Има пъти отдолу да се мине. Но аз предпочетох да мина по този път. И май се прецаках, но както и да е. Вижда му се край. Имам още около 2 км 3 до крайната цел. Сигурно ще има много хора, но какво се прави? Местото е посещавано. Хубаво е, красиво е. Хората го посещават. Ето сега трябва да изкачвам. И естествено, какво? Вятър срещу мене. Браво! Чудесно! Дано си слуша нещо на микрофона. Ето тук надясно е другия път, по който ще се върнем. А сега продължаваме насам. Виждате, че има туристи. Както ви казах, тук си е посещавано място. Аз просто минах малко по съкратената процедура. А все пак и да има малко черно, де. Красота. Здравейте! Здравейте! Парчинка. Так. Видях една табелка тук, на която пише, че се предлага езда до Параклиса. Някой, ако иска, идва в този район, може и да се възползва. Да си плати, да си наеме кон и с коня да язди до Параклиса и обратно. А сега, деца, кажете, къде са му ръцете? Мислих си, че калта ще ми се размине и ще се прибера чистичък, ама май ще поукаляме малко положението. Нищо де. Нали трябва да има и кеф? Не мога да е само асфалт. Лошото е, че не мога да видя колко ми е денивелацията, понеже постоянно скачам нагоре-надолу по едни хълмове. И е доста интересно. Сега правя едно спускане, което е финалното до Параклиса, след това има малко изкачване и съм на крайната дестинация.
Финално спускане и пред нас вече се открива Параклиса, приятели. А в язовира има една камара хора, които карат канута. И това е много яко, защото това е една от отдавнашните ми мечти да си купа кану и да почна да карам по язовирите. Но все още не ми е останало време да осъществя тази мечта. Но и това ще стане. Вижте за каква гледка става въпрос. Ще се върнем и от тук ще слезем отдолу. Въпреки че е далечко. Но ще сляза. Айде сега едно финално изкачване. Сме на дестинацията. 36 км до целта. Но си заслужава. Вижте каква гледка. Погледнете. Не мога да повярвам. Просто не мога да повярвам, че стигнах до тук. Леле. Уоу! Нема две мнения, приятели. Ето ми, приятели, както казах вече, на Параклиса. Параклиса се казва Свети Йоан Летний. Самият Параклис е средновековен. Строен е през 1350 година. Ето може да видите. 1350 година. А сега ще ви разведа и вътре, докато няма още хора, да може по-спокойно да разгледаме. За съжаление обаче е доста тъмничко, но има свещички. Страхотно. Иконата на Света Богородица, Исус Христос. Леле, аз така се притесних, че съм си забравил свещичките. И викам, леле, бех си ги приготвил, обаче ги забравих. Да има мир на земята. Запалим една свещичка за починалите и да ви покажа за какво става въпрос. Стенописите са средновековни, което е успял да се запази е запазено, което не е. Това е положението. Много е красиво. Нисичка вратичка. Излизаме. Сме на Параклиса.
Ха! Малка града. Ето ни на язовир Пчелинци, приятели. Тук духа доста вятър и е доста високо. Както сами се убедихте, панорамата и гледката е веднъж. Ето го горе Параклиса. Както ви казах, той е средновековен и е строен през 1350 година и се е запазил и до днес. Самия Параклис съществува благодарение на добрите хора, които полагат грижи за него. А навсякъде всичката тая вода, която виждате в момента, приятели, под нея и под наносите отдолу се крие цяло едно село. Село Пчелинци. До 1970 година, ако не се лъжа, тук е имало село и е кипял живот. Но след 70-та година тогавашните власти решават, че ще направят язовир тук, който да играе ролята на отайник на река Струма. Всъщност тук се влива от едната страна река Струма и излиза от другата страна. Всичките мръсоти, наноси и всякакви такива неща, които идват от заводите от Перник и от Радомир, на теория би трябвало да се отаяват тук и след това реката да се пречисти и да продължи своя път надолу. Тогавашната власт взима решение да направят язовира и хората са принудени да изоставят своите къщи. И така преместват селото на друго място, а къщите им остават потопени под този язовир, наречен Пчелинци. На върха на който се извисява и Параклиса на Свети Йоан Летни. Уникално место, бях го гледал само на снимки, на здраве между другото. Бях го гледал само на снимки и ми беше мечта да дойда да го направя това. Мислих да дойда по Великден, но времето просто не ми позволи, защото валя много дъжд, имаше кръвотевични бури и така нататък. Ето, намерих си късметче. Ето, вижте. Чакайте да ви покажа, ето. Ето. Късметче, баце! Но духа ужасно много вятър. Та, село Пчелинци остава потопено отдолу под водата и се измества. Както по-рано ви казах в клипа, някога назад във времето, много отдавна, тук се е състояло едно велико сражение между сърби и българи, при което ние даваме много жертви, костите на които лежат отново на дъното на този язовир. Язовира е огромен по своите размери. Просто е огромен. Не знам колко е дълбок. Някъде четох нещо от рода на над 70 метра дълбочина. Хората карат тук канута, карат джетове. Има ваканционни селища тук отдолу, може да видите къде се намирам и за какво става въпрос, само да не падна, че духа доста вятър. Красота неземна. Не предполагах, че ще бъде толкова красиво в интерес на истината. Времето е прекрасно. Аз дойдох някъде ей там от онази страна. Направих целият този маршрут. Минах оттам покрай стената и дойдох тук на Параклиса. Височината е много голяма. Тук има, може би, да не кажа голяма дума, ама 40-50 метра, че може и отгоре да има. Та така, приятели, посетихме заедно Параклиса на Свети Йоан Летни. Едно прекрасно место. Ако идвате насам, задължително ви го препоръчвам да го посетите. Няма да съжалявате. Страшно много хора идват тук да го посещават това место. Много е готино. Е, там отдолу има кът за барбекю и за пикник. Ако някой иска. Аз сега ще си пия на биричката, ще си хапна вафличката
Ще се полюбувам малко на красотата, която се открива назад към Параклис, ето може да видите. Ще се полюбувам. Ще се кача горе да направя още някоя снимка. И от тук се отправям в посока Радомир. Като днешния кръг ще го завъртим и ще стане доста сериозно нещо, тъй като до тук съм минал, не знам, някъде около 37-8 км за под 2 часа. Доста сериозно въртене падна. Трябваше да е по-малко километража, но просто обърках пътя там на едното место и затова минах малко повече километри. Но нищо де, следва да се върнем. Трябва да се изкача там догоре, горе до Параклиса и поемам посока Радомир. Ще се видиме малко по-натам. Любувайте се на красивите гледки, лайквайте, шервайте, споделяйте клиповете и така. Не ви коства нищо, безплатно е, а и на мен ми помага. Ай ще мога да гледате какво правим в следващите видеа, които със сигурност ще са ви интересни. Така че за момента ви оставам да си полюбувате на гледката. Ако някой му е интересно, мога да напише язовир Пчелин, да погледне историята, да попрочете малко, ако се интересува от история и така. Айде! От манастира, приятели, предстои да изкача ето големия хълм напред. Надолу беше хубаво, ама са нагоре малко ще е тегаво. Ще си победстваме, ама до това да е. От тук се отправям към град Радомир. Така че останете с мен до края. И надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, знаете процедурата. Лайквайте, споделяйте, коментирайте. Ако имате нещо да добавите, да разкажете или нещо от този род, ще се радвам да го направите долу в коментарите. И така, защото както ви казах, най-важното е да има движение, да се разхождаме, да се любуваме на хубави гледки. Не е важно дали ще сме пеша, с мотор, с колело, дали е скъпо, дали е ефтино, дали е обикновено, дали е електрическо, дали ще сте с тротинетка, ако щете. Без значение. Важното е да се посещавате такива хубави места и да се любувате на гледките. Защото едно такова место зарежда страшно много с енергия. Чак не ми се тръгва. Обаче имам още доста да върта, така че пинах си биричката, хапнах, събрах си букука и сега продължавам към вкъщи. Айде, ще се видим малко по-надам. Ето ни на един постамент с 3 чешми. Една чешма, втора чешма, само да наклона. Записваме ли, да? Една чешма, втора чешма и тук трета чешма. А тук отгоре има паметник, който сега ще ви го покажа. Ето го паметника. Загинали за родината. Село Борисово, най-вероятно квартал Чифлик, околия Радомирска. 912, 913 година, 915, 918 година. Слава на героите! А ние продължаваме. Аз мислих, че няма мина през това место, ама ето, че се озовах и тук. Добре. Това беше добре. Айде нататък. Така си и мислих. Тук що излязох от село Поцърненци. Името на селото
Също е свързано с трагедия. Затова и е такова. По Църненци. Ето, говорихме за езда. Ето вижте. Хората са си платили за конна езда. Сигурно са били на Параклиса. И сега се кефат из нивите. Гледайте. Яка работа. Красота. Здравейте! Отново малко спускане и невероятна красота, приятели. Планините са повече от прекрасни. Това време на годината е уникално. Тук малко друса, ама... красота. Спускам за Радомир. Не знам през какви села ще мина, но посоката е една. Само напред. Ето ме и в прибой. Приятели, остава малко до Радомир. Около 7-8 км до самия град и оттам имам още 4-5 до вкъщи и съм си у дома. Времето е повече от добро, само вятъра е срещу мен. Буквално. Ето ни в Радомир вече, приятели. След 52 км и малко и 2 часа и 50 минути каране. Направо се разкатах. Пушки немаше да си давам зор, ама нещо се напънах. Много кофти. Приятели, хапнах една страхотна сръбска скара, както видяхте преди малко, с една биричка и да избутам последните километри до дома. Понеже нещо, умората много ме налегна след вече 55 км почти каране. Тук има мотокрос трасе. На любители на мотокроса и карат. Поддържат си хората и си карат. Ето има един състезател даже. Отгоре. От мен е толкова, приятели. Почти съм си у дома. След почти 60 км и 3 часа и 12 минути каране се прибирам. Доста зор си дадох. Т.е. повече от необходимото, защото планирах да бъде по-лежерна разходката, но просто терена така предразположи, че се почне едно натискане и затова малко по-бързо приключиха нещата. Ако ви е харесало това видео, знаете процедурата. Лайквайте, шервайте, абонирайте се за канала, за да може алгоритъма да ви известява, когато кача ново видео. От мен и от днешния ден толкова. Довиждане и до нови срещи!